Здравейте отново, мои приятели! Днеска играем Майнкрафт. Аз съм Майнкрафт БГ. Извинете, ако първото ми ключи на Майнкрафт, първият епизод е станал толкова дребен и гаден, качеството му е гадно. Просто имах с друго приложение и не беше хубаво приложението и ставаше гадно. Сега с друго приложение то ще стане на целия екран, няма да е гадно. Сега ще продължиме. Този, където сме играли. Така. Така. Ти сериозно? Как мразя така ми бъргясва. Не. Това не е хубаво. За пак трябва да го пая. Имах толкова много неща. Бях се намерил кончета, ще се премествам, имах си легло, всичко си имах, ама са... Нищо нямам. Гад и тъпото. Намали малко, бе! Няма да чува с ключето, бе! Не, чува се и това. Не, бе, искам да ти пусна по друг ключ и ще виж, че... Само го направи без искам. Ще виж, че се чува и музиката или където мама се смее. Намали! Намали тъпите щалги! Намали! Ойно! Намали! Не си намалил изобщо. Аги! Аги! Ще хвърля някъде! Айде! Ама не намалява! Ама тя не намалява! Аз го чувам през слушалките! Какво пък ти е, кажеш, бе? Да ми бъгне и да ми се махне тук. Предишния. Гледайте какво. Нищо. Трябва да се справя много. Ще не се вижда. Кончета! Тук ти двете ли са, да? Аз предишния период си ги запазих. Първи епизод. И да пашето искам да се направя след да се взема това папиното конче. Хаха. Пам. Готово. Така, сега трябва пак да си правя легло. Всичко трябва да си правя много, което е много тъпо, защото много неща трябва да си правя. Какво ли не имах? Няма да се бие с Ендърмен.
Не искам да се бия. Предишния епизод умрях от този интернет. Ендермен, не иди, моля. Да разчезна. Нищо. Шо? От тук исках аз кърме, защото е по-хубаво. Трябва да взема дърво. Така. Взехме дърво да отчупим. Това трябва да се изчопли. Това да изгориш кожата, но трябва да чопкаш вътре. Беше но прегледаме се нещо такова. Така, тия лепенките, преди като не е имал лепенки, как мислиш, че не се омахнала? Нормалната, като се къпа. Да го махнеш. Да даже не бе станал като кратер, една трупка такава. И то надолу, като ти не коренче, виж, да го махнеш. Обаче трябва да го чопиш. Боли на боли. Дярвала, ти казва, ти вчера ли кажа, че да идва? Но той ще ходи такова, на някакво като събрание ще ходи и след това след БСП партия. Той дядо ще ходи, той дядо. И Яке. Кажеш му майко. Ето се е разправил да се погледни. Не знам точно ще баба ще. Защо не внимаваш? Как можа да си извадят пътя в джобовете? Така, така. Така. Кой те бутна за така си не прави? Така. Любо седи и прави тише и вика. Я.
Така. Ако не се чувам, ще е лошо, защото така, няма да бъде толкова дълъг клипът. По-къс ще бъде, ще го направя. Всичко много правя. И толкова много неща трябва да направя, че ще станат много епизоди и днес ще почваме с друга игра. Така. Това малко е там. Цък. Цък кръг. Да се бях махнал първата, ама... Ама нищо не се вижда. Нищо не се вижда, бе, брат. Бързо, бързо. Вратичка. Е, тук. Не. Не точно. Много дълъг стане. И... Чакайте. Теп, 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 теп. Сега ще става само бразата тук. Не мога да имам повече с какво да се бия. Ще направя спаун поинт. Друго съм без такова. Ще направя спаун поинт. Не бе. Settings. Айде да е малко по-бързо да е. Абе. Айде бе. Така. Никога не ще на черта.